Сега след 20 година намеря майка си, тя го чува. Абе, жена наша, то ти газ да прибера. Сега май ти идва. Тотю, я ела тук. Кажи, тате. Я кажи как ми натаскал днес? Ами, тате, то... Днеска ме изпитаха, имам 7 двойки. Колко? 7. Какво е? Ами, първата е по френски. И как така по френски? Ами, даскалата ме накара да напиша 4 изречения и след това да направя извод. И аз написах първото, госпожата по френски ходи с господин по математика. Второто изречение, госпожата по френски ходи с господин по български. Третото, господата по френски ходи с господин по физическо. Четвъртото, господата по френски ходи с господин по информатика. С тя е курва, бе. Еми, аз така и казах, ще ми напиша двойка. Ами, остана тази двойка. Я кажи за следващата. Ами, по математика, она ми вика колко е 5 по 6. И аз викам 30. После ми вика колко е 6 по 5. Че, тята шак се прави с тебе, бе. Еми аз така и казах и тя ми написа двойка. Е, хубаво, добре, тази двойка майната е. Я кажи следващата. По география. Как така, бе, идиот просто? Ми, тате, ти знаеш къде се намира Африка, бе? Ебали ми майката къде се намира? Ами, и аз така и казах и тя ми написа двойка. Кой е? Хубава е следващата. По биология. Как можа, бе, простак? Тати, безкръцата ни наредила в две редици. Едната момчета, другата момичета. И питат момичетата да кажат един женски екземпляр. И едната тапанарка срещу мене ми вика... Вика ми муха. И аз трябва викам да й кажа мъжки. И викам мухуи. И тя ми написа безкръцата двойка. Кой да направя? Тук си бил прав. Я кажи за следващата. Позив география. Она ми вика Благоевград, град ли е? И аз викам, не бе, село е. И тя ми вика, как ще е село, като завършва на град? И аз викам, госпожо, Козлодуй завършва на уи, ама не е нали? И тя взе, че ми написа двойка. Абе, ти си уникален, я казвай за другата. Другата ми е по физическо. Господина ми вика, Тотио, дигни си един крак. Аз си го дигам. Той ми вика, Тотио, дигни си другия. И аз викам, да бе, аз на какво да стана, бе? И той ми написа двойка. Това е, къде е последната тъпка, кой е? Ми е, по музика ми е последната. И по музика ли е? Простак с простак. Тате, ти са 6 двойки, ще можеш да пееш, бе? Prenda los motores, zumba de mambo pa' que mi gata prenda los motores.